А? Стив се присъедини към играта. Вече не ми лага, супер! Предполагам, че ти си Стив. Да, аз съм Стив. Ти си Стив, аз съм Стив. Ние сме братя по-братски. Ние сме по-братски братя. Пичо, бре, Пичо. Какво прави с тебе? Добре, ние сме сприти с драните. Не, аз просто ще бъдам да разбирам. Така аз нищо обидно съм казал. Да, ама пак така до някъде го виждаш ли? Се мъртви не нещо, ама... Тая е копия къси. Моите ме? Не, неговата на Пичо. Пичо много на моите. Какво това е хубаво до някъде? Нищо е. Нямам проблема. Кажете хай на YouTube. Хай. Хайп! И хора, ако искате утре можем да хейтиме някои хора. И хора, ако искате утре може да направим стрим. Лайв стрим. Само Други стримове. че Митака БГ ще го прави. Да? Тук има някаква въртичка. Не моите. Надолу към мина на някаква. Да бе, тя е към моята остея. Чакай да видя как изглежда. Как изглежда вратата? Не, минута. Нека да видим как изглежда вратата с Максим. Не бе, искам да гледам минута. Не бе, разбрах. Ти много причина. Как? Не. Добре. Ти сега ли мисля за такива неща? Не, просто всеки знам. Ти си... Делтори се пъпиш. Сега пък Аутист. ти забравих думата. Аутист? Аутист много слабо. Не трябваше да. Идиотизъм. Пикетист. Идиотизъм. Това си го признавам беше яко. Той не е аутист. Той е тромпетист. Окей, става едно бързо по-пусче. Ти го можеш, ще се направиш, нали? Много ти благодаря да ти се връща. Имаш шлат. Тя пише... Миш. Миж. Вижка? Миш. Сежда миш. Добре, че имам 50 още, не знам откъде. Кои сте тук мижики? Мижги. Следвам логиката на теб. Миш. Мишки. Миш, разбирай, миш. Аз се давам да стинка. Мисля, че ще не го пича. Майка ти е мъж, Максиме. Ти нямаш майка. Има лойка. Това е обида. Майка ти е мъж. Баща ти е жена. О! Нямаш майка. Митко, ще пуснеш ли вентилатора на кружката? Не. Добре. Някой... Кой не спи? Аз се слушам. Имаше някакъв... Ние спахме. Взема нощта ми. Максим нещо не се спи и преносувахме нещата без ми. Стана разкършваме дълпата по този песен. Песничка, как песничка, не ма са. Писенка, кой? Аз съм песничка. Ох! Петю? Заболя. Телефона го. Бронята ми. Не бе, товато го гръмна. Томато. Товато. Томейто. Купър направи дум и Петю направи Бум, подскок. И Петю направи подскок. Двамата подскочиха, защото... Аз нещо бъхна. На мене. Не мога да мърдам. Аз излязах. Yes. Петя! Петю, ти ли излезе? Не, вижте тук, бе. Ти на кой интернет си? Бухта. Добре. Я съм. Да, тук е. Не ми излезе тук. Да не сте на... Ето. Да, не си напиши, че сме тук. 3 участници. Сега сме да влезем ни и да станат 5. САЩ са 6. Не, САЩ са... Видиш, ето. What the fuck, 5 човека. 5 човека. 5 човека. Как разбра са Петю? Балванга, ти контиш. Гледай. Ти се присъедини в игричката. Ти си присъедини, брата. Токо. Нищо не имаш против? Да. Нищо не имаш? Не. Добре, така.
TP. I'm she. Тъпо. Time set stay. Топ. Оф! Петьо! Не съм читвал. Напротив! Казах си просто time set day. Добре, ама когато Максим не беше легнал, си го направил. Нали? Не. Признай. Човек бях легнал. Добре. Ама си го признай. Признай се, че беше легнал. Да, бях легнал. Добре. Значи съм таймсет. Признай го. Не, няма да споря. Значи било time set знае. Какво? Максиме, къде си? Защо? С правата опада ще му играя на главата. Аре, стига бе, брат. Абсолютно право. Значи, има много лопата. Кой ще да тествам? Не знам. Направих си нова кирка. Ще я тествам върху Максим. Стига де! Ти че много си гаден, брат. Я чакай, има цветна линия. Я чакай малко да я пиша, може леко да я посваля. За да работи. Кой е на линия? Къпа, искаш ли да ти изпратя снимка на питона ми XDDDDDDD? Кажи за дъра на мутикаря. Митко, знаеш какво му ти кара? Да. На Снупдог. Оля? Дето прича на Снупдог. Има картина. I'm the never fair. Аз имам вече кони магари. О. Магаренце! Ще ходим ли на село в Магарито? Магарито. Го обичам магаренцата. Много са дружеловни. Не обичам да хапат хората, а пък са много грижовни. Сега ще го направя на бибно. На 2 стотинки for the tinky winky, дръж ми шапката. Ко каза Петю? В някой да има дърво, да заем по-то говорим. Не. Назаем. Да. Сега ще събера. Не, аз... 3 стака необработено стигат. Да. Ама не, аз се събера, що има такова. Ма и аз нямам и за лита. Събери си. Аз кликах някой има, защото сега да не събирам, но... О, хрумна ми една идея. Митко, без да искам, излязох от твоята къща. Нищо. Между другото, хрумна ми една идея. Нали знаете там, където се съединяват тунелите ни? Искате ли там да ни е нещо като пазар? Какво значи? Еми, всеки си направи по една бутица и ще продава там. Петя. Ето става по-превезен. И всеки си прави там, примерно, так да... Митко, нали ще ходим на лов за Sugar Canes? Еми, аз няма да ходя. Вече го имаме. Има ли? Връщаш ли се? Да, бе. Вървях в една посока. What? Копчето ми да напълно не работи. Мога само настрани. What? Виж какво ще строя? И дахме... Настрани е най-хубавия път. Сега копчето... О, не мога да плувам. Аз добре, направи. Давиш ли се? Оставаш там да умреш и айде ме ти да пълна вода, така ще видиш. Лесно. Помоля, Максим. Какво? Не си напротив. Или, аз да ще направя... Може да направим такова за книгите, как се казваше. Знам, че Enchant има, ама трябва един Diamond, Петю. Не бе, той сега търси обсидиан сигурно. Нали си в пещера, Петя? Не. Отивам, ако си в пещера, вземи си една копия, ако намериш лава. Вземи лавата и после водата и нали. Да, вода имаме, лава ако имаш донесиан. И трябва да направим такова... Максим ела. За малко Крафтинг примерен. тейбъл. Не крафтинг тейбъл, ами такова. Чакай. Максим, дойдеш при мен за малко. D'accord. Митко, Покажа къщата, кажи. ето, виж къде ще го засадиме Sugar Canes-а. Бе, къде си бе? О, преди. Аз съм майстор на кол. Само много такова. Колко? Торчо. Ако иска ти казвам. Аз имам 50. А, Максиме, ако те помоля нещо, ще ми го дадеш ли? Аз съм 55. Не. Между другото, Петя, нали каза, че можем да дадеш рестона? Наполовина.
Аз го оставих в честа на Максим. Ще отида да си го взема. Ши, брата. Добре. Ей! Какво? Так му се направи. Максиме ще дойде да... Максиме ще дойде да се взема редстоуна. Окей, ама ми дай половината. И на мене ми още малко. Няма, аз съм си го намирал, ще дам на Митко. Ето, спокойно, ще направя машината, тя не е много голяма. И ще го дам. Става ли? Аз съм много малко, 15-10. Колко си намерил? 47. 10 му сте. Искам поне 25. На мен 10, аз искам само 10. Ще дам, ако ми остане, колко мога ще дам. Колко да ти дам се? Или 25, нещо такова. Служи чест. То сега дойде, 30. Ти съм аз. Телепортирам. Не се телепортира. Няма, има един чест, ето. Другото виж ми дизайна на къщата яка. Ама вънка. 20 редстоуни ли искаш? Вънка е много яко. Да, някъде 25, ако може даже. Ако не 20. Не вземи за сега 5, а пък останалото ще го дам. 5 дена. Само да не стане 19, 20, 19. Да, 19. Давай. Ай, чу. Ой, моля, да се шугъркам. Това е хубаво. Sugar cane е общо. Другото дизайните на къщата, не искате ли да се отмърчи кабелта? Друго да не използваме като дизайн. Знаеш, аз продължих и с кабела и с мъж. Да. Аз напред. Защото да се еднакво, нали, един вид. Питен от цялата му от камера.